Какво става, хора? Днес ще играем Minecraft Channel ни сезон 2, епизод 8. Ако искате още такива видеа, абонирайте се, лайквайте и нека да започваме. В днескашното видео ще строим коледна шапка. Нека направо да започваме. Така, нека да започваме. Почваме с бял, ще почнем. Така, и сега седно навътре почваме и червения слой. И свършваме ето така. И почваме с схемата нагоре. И тук си правим, знам как се нарича, бялата топ на коледните шапки. По-големичко, отколкото сте очаквали сигурно, но... Готови сме, сега слизаме да го видим. Кълче бе, не умряхме. Живи и здраве да сме. И не изглежда много добре това, но добре ще го правим. Ще го... Така изглежда по-добре. Еми, отиваме да спим и това ще ни е последното спане за това оцеляване. Това ще е последният епизод. Цели 8 епизода направихме и така. Лягаме да спим. Станахме да спим и това е края на това оцеляване. Там има панци, не е важно. Ако ви е харесало, абонирайте се, лайквайте и айде чао.